Повече от 75 години в БИК създаваме иновативни, висококачествени и дълготрайни продукти, които са част от всяко сърце и всеки дом. Продукти, които правят ежедневието на хората в над 160 държави по-лесно и по-приятно. Стремим се към устойчив глобален растеж. През 2020 година открихме модерен център за споделени услуги в София. Тук нашите екипи подобряват и автоматизират процесите в областта на финансите, счетоводството, снабдяването, управлението на поръчки и рекламации, човешките ресурси и други. Започнах в БИК като стажант и работих с чудесни хора, които ме мотивираха и ми дадоха възможността да реализирам идеите си. Получих безценни насоки и подкрепа от колегите си, също така натрупах и практически опит. Имах възможността да работя с глобални екипи с различни функции. Сега мога да се развивам в финансовата сфера, в която виждам бъдеще. А какво прави БИК страхотно място за работа? The talented and diverse team members that I get to work with every day is my favorite part at BIC. Here you'll have the chance to work alongside innovative thinkers, self-starters and problem solvers who will help you to unlock the power of your potential. Позитивната работна среда върви ръка за ръка с професионалното развитие. Предоставяме много възможности за обучение. Така нашите служители стават експерти в своите области. В БИК София насърчаваме индивидуалността. Заедно пишем бъдещето на нашия бизнес. Остави своя отпечатък в БИК.